Не можем да разберем имаме как една работи. нова функция, не знам дали сте чули за нея. Тя нова от година и половина вече е търка на мен. Планер за доставки се казва. Тя включва малко AI и machine learning, нали? И използва данни, които сте насъбрали през годините, така че да ви даде някаква перспектива, какво ще се продаде следващите седмици, така че вие... То в най-общи линии идеята е да може по-лесно да си правите заявките за доставки. Като знаете, нали, кога ще ви дойдат нещата, като се сметне забавянето от заявка до доставка, той може да ви сметне, ако имате нужда сега да поръчате нещо, какво да е то и колко да е то, за да ви даде една картина, вие съответно може да се го догодите, ако искате, но той ви използва историческите данни, за да може да сметне и да ви помогне. Ползва историческите данни, прави няколко разграничения, защото ако една стока минала седмица се е продали в огромно количество, но тази стока е била на промоция. Планера ще ви кажа, тази стока ви е била в акция. Преценете следващата седмица, ако не е в акция, да няма оверстокване. И другото важно, което да организира планирането е, ако имате доставчици, които достават през някакъв период от време, примерно всяка втора неделя на някакъв месец, нали, или през седмица, но ако има някакви специфични, които достават по-рядко, вие си задавате офсет дилея на доставчика, след колко време задава, така че софтуерът да ви каже кога да заредите, че да имате достатъчно стока до следващата доставка на този доставчик. Супер. И съобразява съответно и бъдещи промоции. Ако сте си сложили промоция на някакъв артикул, която ще влезе в сила следващата седмица, планер ще ви каже, пич, това нещо ще влезе в промоция. Пробвайте го, ако имате някакви въпроси, ще се обърнете към нас. Ние сме тъкмо в режим на оптимизиране, стараем се да си оптимизираме всичко преди отварянето на следващите обекти. Искаме да структурираме, оптимизираме всички процеси в фирмата, за да можем да ги мултиплицираме по-лесно вече, да е копи-пейст. Но в момента, в който почна да стават 3-4 нататък, свършват батята, сестрите и вече трябва да може да делегирате на някой друг и трябва има ясни правила. Има края на видеото. Хубаво, пичове, вие най-трудно сте го минали между другото, защото два магазина са си верига, вече трети, четвърти, вие знаете как се правят повече от един, знаете как данните ги обединявате на едно място и да ги управлявате централно, така че, добре, благодаря ви много за...